Хей, hey, здравейте, малки и големи побойници! Аз съм LSDK и продължавам с Punch Club. Така, предния път ни щупиха ръката. Това е лошо. Един от коментарите ми казахте да спра да си бия тука. Знам, брат, знам. Ама, сърбиме, бе. Сърбиме отвътре и искам да дойде да понарите малко газове. Но явно не съм дорасъл за тук. Я да видим какво имаме. Имаме записване. Ще го пропуснем това записване, тъй като имаме 4 дена с чупена ръчичка. И нека да видим какво ще направим сега. Ти какво си? Чайнатаун. Какво има там? Забрал съм какво има в Чайнатаун. А, слухови апарат, че трябваше да търся. Да, спомням си. Но, първо, трябва да хапнем. Трябва да поспим. И трябва да поработим. Отиваме. Взимаме една пица. Две пици. Три пици мога да взема. За тези пари. Какво стана? Не ми казвай, че забиваш. Добре. Тук има знак, който означава, че имаме една в хладилника. С четири пици. Ще се представим. Така. Отиваме вкъщи. Нанкаме. Хапваме една пица първо и тогава нанкаме. Добре. И след това отиваме да работим. После ще минем да видим за това слухово апаратче в китайския квартал. Не знам къде е това апаратче, но ще се радвам да го взема и да видим какъв бонус ще спечелим от него. Така, хапваме. Питички. Супер, много пици. Въобще нищо не напълнихме, но какво да се прави? Отиваме да бачкерим. Започваме. Поне 100 кинта трябва да изкараме днеска и утре. Имаме леки загуби, не се притесняваме, ще наваксаме. Ще наваксаме. Само трябва да изкараме малко пари. Така, още 50 ще влезат ли в моето джобче, надявам се да ни стигне енергията. Не, няма да ни стигне енергията за мое най-голямо разочарование. Така. Бара. Офиса на Мики. И Чайнатаун. Дай да видим какво има тука. Дали ще намерим слухово апаратче? А? Това съм го пропуснал въобще. Кога се е появило? Здрасти, аз съм ранен. Можеш ли да ми помогнеш? Разбира се. Знам няколко стари магии. Но всичко, което имам нужда е водка. Акупунктура, 70 парички. Това е много хубаво. Ще пропуснем. Тъй като нямаме толкова много пари. Къде другаде може да търсим този тъп слухов апарат? Защо 2 часа до там? Тука, какво може да си кажем с тебе? Няма да се тестваме с тебе. Нямам време и нерви да се тествам с тебе. Отиваме. Взимаме храна. Пак ще трябва да работим. Или хора, този епизод може да не се... Даже да не се бием. Така. И... Една содичка. Добре. Имаме достатъчно храна в момента. Трябва ни енергия. Кафето. Къде може да е това слухово апаратче? Най-вероятно тук. Отиваме да спим. След това отиваме да работим. Спешно ни трябват пари. Защото сме с 4 кинта. Стацовете ни падат много. И бързо. Не е достатъчно съня, това е сигурно. И една соличка. Добре, нека да ходим да избачкаме още някакви пари, да се надяваме, че днеска ще направим 100 кинта. О, ще ги направим със сигурност, даже се надявам на 150, да видим какво ще стане. Ще трябва да му повиша настроението. Още един ден мина и продължават стацовете да падат страшно. Но трябва да има пари. Трябва да има пари. Имаме мачове за записане и така нататък, но в момента по никакъв начин не мога да помогна това. Добре, много съм уморен. Нека да ходим да вземем манджа. Да поспим. Ще поспим. Добре, ще поспим този път.
Ще ходим при Рой. И точно като оздравея, ще сме готови да отидем да тренираме и след това да си бием. Аз така ги виждам нещата. Дали ще стане така е един отделен въпрос. Ще спиш още малко, брат. Айде стига толкова. Отивай да хапваш. Две пържолки. Колко ще вдигнат тонуса? Напълно достатъчно. Хайде да отидем при Рой. Дай да поблъскаме колата. То е ясно, че ще имаш нужда от колата да поблъскаме. После ще попием бира. Хоп, махна ми се нараняването. Много бързо оздравявам. Хайде с тебе да пием бира малко. Хубаво е тая да я накарам да се влюби в мене. Но няма да е днеска. 40 пари да ти дам за подарък, ще пропуснем. Добре, хайде да тренираме. Заедно ще тренираме. Да. Айде. Няма кола, тук няма глупости. Давай да ходим да тренираме, брат, че няма време. Няма време, деня свършва. Притичваме пеша. Влизаме. $10 плащаме. Колко ни ми достигат за следващото? 5. Много е. Така. Ела да блъскаме тая гума. Рой идва. Нещо се завъртя. Няколко пъти около уста си преди да дойде. Но това не е проблем. Така. Блъскай. Деня свършва. До края на деня ще блъскаме тази гума. Добре. Имаме загуби, сериозни загуби, много сериозни загуби. И първо качваме удара, силата на удара до 4. Помагай ми, Рой. А така. Давай, бро. Ще качим ли до 4? Това е въпроса. Качват се усмивчици, настроението ни се покачва, така че повече тренировчици, по-хубаво настроение, нали така? Добре, почти сме на 4. Браво. Ела да поблъскаме тая круша. Правя го, приятелю. Правя го. Не виждаш ли колко съм съсредоточен? Така, това искам да го видя на 6. На 6 искам да го видя. Ето го. Почти сме там. Ето го. Там сме. Браво. И през останалото време, докато не свърши енергията, ще качим това до 6, ако е възможно. Мога да хапна. Определено ще хапна тук. Два сникерса. Мисля, че имам храна вкъщи, с която да отидем да работим. Добре. Много съм доволен. Блъскай. Не спирай да блъскаш. Имаме записване и най-вероятно ще запиша. Не най-вероятно, направо ще се запиша. Ела да хапнеш. Другия вариант, ще похарча $20 и ще се нахраня при Мики. Но ще загубя време. Тук какво имаме? Записване. Добре, последен ден. Да, ама ще загубя и Рой. Ще загубя Рой. Не искам да губя Рой. Как да го направим? Ще хапна. Добре. И малко тука, съвсем малко, колкото другия ден да не го загубим. Силата на удара. Това е паднало пак. Не ми харесва. Ева тая круша да поблъскаме. Само половин балончета. Не е хубаво това. Няма да успеем да го качим до 6, за съжаление. Гладен си вече. А не, не си гладен. Я потичай докато стане 6. Давай, искаш да усетиш моята сила. Ето е моята сила. Невероятна е. Гладен си вече. Виждам. Така, нямаме пари. Отиваме при Мики. Мики, дай да ям, брат.
Някой каза, че може да му... А! Я да видим ти какво ще ми предложиш. Имаш ли слухово апаратче? Може съм... Стара, ма слуха ми е все още добър. Добре, няма слухово апаратче. Я да е манджа. Ето, помага ми за последен път за хората, които питаха. За съжаление, няма да ме отрови. То е ясно, че няма да ме отрови. Нека не губим време. И оп, веднага. Оп, ще изкараме ли още 50 тачка? Още една 50 туна? Айде, моля ти, още една 50 туна да изкараме. Ей, за малко. Добре. Отиваме до магазина. Пеша. Имаме леки загуби. Сериозни загуби. Здрасти. Какво имаме в хладилника? Една пица и една соличка. Значи, две пържолки ще ни дойдат прекрасно. Така, отиваме. Нанкаме. Ще хапнем една пица. Добре. Нанкаме. Изяждаме пържолките и отиваме да тренираме пак. Този път без рой. Но пак е нещо. Щастието ни не е много добре. Гладен си, виждам. Хапвай две пържолки. Соличка и всичко е на 6. И отиваме да тренираме. Последните си пари ще ги дадем за тренировка. И ще тренираме докато дойде време за мача. Нали така? Ела да блъскаме тази гума. Блъскай, блъскай, приятелю, блъскай. А, така. Добре, добре. Много добре. Много добре. Доволно. Настроението. Качва се настроението. Това е хубаво. Много хубаво, бих казал. Много хубаво. Браво, брат. Ела на тая круша сега. Добре, свърши деня. Блъскай крушата. Това определено искам да го кача на 6. И да стои там дълго време. Блъскай. Хайде. Блъскай. А, така. Браво. Много добре се справяш. Много добре се справяш. Много добре. Много добре. Умори се. Добре. Нека да поскачаме на въженце. Тези двете искам да ги вдигна още. Много искам да ги вдигна. Хубаво ще е точността да ми е на 6. Но не вярвам да успея. Храната пада драстично. Ела тука. Качи го това до 6. Точността също. А, така. Добре. Добре. Много добре. Много добре се правиш. Бой, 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 бой. Не спирай, не спирай, не спирай. Още малко. 6. Искам да видя 6 тука. Искам да видя 6. 6. Няма 6. Всъщност ние имаме записване за мача, така че блъскай докато не се появи записването. Ей, за малко. За малко. Бием се. Той има много възможности. Кръвта му е малко. И... Стацовите му не са толкова добри, колкото моите. Така, берхък. Това е 100%. Твърд блок, тупаници и по-хубав тупаник. Я да видим ритниците как са. 6.61. Никакъв шанс. Тези не ми трябват. Имаме хубав пропускни атака. И да качим енергия, но не мисля, че в момента имаме нужда. Давай. А, така. Е, това искам да виждам. Пази се. Пази се, казах. О, какви тупаници. Браво, брат. Браво. Ой. Внимателно. Пазиш се. А, така. Искам да видя как го събареш на земята. Едно. Добре. Ето като ме удря, явно е това действа. И... А, какви хубави блокове имам. Какви хубави блокове имам. Но енергията ми свърши. Паднах на земята сега. Лошо. Добре, добре, да пропускаме ли атаки? Не мисля, че има нужда да пропускаме атаки.
Но той ще ме събори след малко на земята, така че това пада и се качва това. Имаме само един удар. А така, пропускаме атака. Добре, качвай. Оп, внимателничко, брат. Внимателничко, че те събори на земята. Трябва ни повече удари. Ето как ме събори на земята. Повече удари ни трябват. Много ме бие. Много ме бие. Много ме бие и ме събаря на земята. Свърши рунда. Така, това с пропусни атака не върши работа. Затова взимаме този удар отново. И се впуска. Оу, колко ме е свалил. Не му давай да ти удря толкова много, бе. А, така. Не. Не, бе. О, това е странно. Удря ме, но не ми прави нищо. Пази се, пази се. А, така. Пази се, ще се бори на земята. Удари го. А, така. Е, това искам да виждам. Ето това искам да виждам. Последен рунд. Малко такъв е надкосен, въпреки че той няма никакви статусове. Това е много странно. Победихме и супер много неща. Супер много неща спечелихме. Парички. Само 20 долара. Какви сте мижави стотинки, бе? Какви сте мижави стотинки, дет ми даваш за тая игра, бе? Щастието е много напред. Здравенството малко назад. Добре. Имаме и възможност да качим някакъв апгрейд. Така, пътя на костенурката. И гонихме влака. Супер. Хващаме влака. Pain Lover. Това какво е? А, всеки удар, който получа, качва моята енергия. Това е много хубаво. Само, че това коства много енергия. А не ми трябва. Така, може би трябва да се върнем на основните умения и да вземем това. Тъй като не искам повече да ми пада под 4. Силата на удара. Да, това ще е задължително. Но първо ще трябва да взема пърката и тогава. Много сложно става. Много сложно става. Добре, имаме победа. Имаме записване. Ще пропуснем сега. Ще отидем до магазина. Да напазаруваме. Или имам храна малко. Нека видим дали ще изкараме тези 50 долара. Те май бяха близко. Няма да успеем. Жалко. Оп, успяхме! Добре, добре, много добре. Браво, аз съм доволен. Я веднага да дойдем да хапнем. Взимаме, какво взимаме? Нямаме нищо хладилник. Хладилника е пълен стриптиз. Така, отиваме, нанкаме. Първо хапваме една питичка. Така. И спим. Може би е хубаво строй да си поприказвам малко. Та пица до никъде не ни стигна, което е много лошо. Хапвай. Добре. Хайде ходим при Рой. Я да видим дали не е тук сухо от апаратча. Може да доставим малко пица. А, ето го. Знаеш ли нещо за слуховото апаратче? Не е абсолютно нищо лошо. Къде може да го намерим? Тука сме били. Тука не сме били. Ела тука. Ела насам. Това е човека с магиите. Айде да го изслушаме. Ти ли си човека с магическите трикове? Магия ли? Това не е, това е наука. Никаква магия. Само ставаш по-силен, по-бърз, по-тежък. Добре. Добре, бъркам в мазето, кой знае какви отрови ще ми даде някакви наркотици. Не, мерси, ще пропуснем тази далавера. Ай, сте си ми приказвал глупости. Добре. Нещо чувал ли си за слухов апарат, че не? Интересни неща, но не мисля, че в момента се възползвам от тях. Въпреки, че... Знаеш ли? Имаш ли слухов апарат, че? Да, той има. За съжаление, слуха му не е като мускулите. Дай ми един, ако имаш повече. Току-що си купих нов. Може да вземеш стария ми.
супер, имаме слухово апаратче, нали, да, и нека да го занесем на този пич тука, да видим той какво ще ни даде. Ето едно слухово апаратче, приятел. О, благодаря, супер новина. Добре. И, какво правим? Изглеждаш ми готин пич. Ти ме приби в началото на играта. Ето ти сделка. Искаш ли да работиш за мене? За добри пари. Не искам да бъда криминално проявен. Или, защо да не? Сигурен съм, че са нелегални неща, но кой му пука? Трябва да събера дълговете му от бизнеса. Как ще стане това? Половината от парите са за мене. Всеки трети ден ще отивам и ще му ги давам. Може да започнеш веднага. Добре. Какви дългове трябва да събирам сега? Хайде да пробваме. Са интересни неща. Отсмук кейси. Не сега, момче. Добре. Откъде трябва да събират дългове? Той не ми каза. Или ми каза? Аз не прочетах. Добре. Не е от тука. Дългове! Искам да събера дълговете! Отиваме до бара. Не, няма да е тук. Къде ще са тези дългове? А? Деня свършва. Което не е никак хубаво. Може най-вероятно да ни дължат, въпреки че той каза, може да започнеш веднага. Къде е това с дълговете? Ето тук някъде. Street Fighter. Пет пъти победих, добре. Флювен съм, супер. Къде е то дебелия? Не го виждам. Ха. Те продължават насам. Добре. Литъл Бобо ще ми викат. Странно. Майната и на дълговете, отиваме при Рой. Много загуби. Здрасти, Рой. Дай да поблъскаме колата първо, после си починим. Ще тренираме и идва време за следващия матч. Блъскай тая кола, блъскай. Ремонтирай я направо, добре. Ела тука. Хайде да си починим с Рой. Да качим малко енергия, настроение. Всичко да е на 6. Енергията не се качва толкова бързо, колкото ми се иска. Но какво да направим сега? Хайде да тренираме, приятели. Хайде да тренираме, че работата е много на зле. Да, много на зле е работата. Трябват ми спешно тренировки. Отиваме до салона. Влизаме. И почваме да бием всичко наред. Почваме с тебе. Блъскай здраво, приятелю. Така. Имаме Anger Train, който е много хубав пърк и нямам търпение да го пробвам. Бавничко се качва това. Много бавно се качва, не ми харесва. Така, деня свърши. Ти се умори. И сега пак ще падне това на 5, най-вероятно. Което е лошо. Защо губим толкова много от него? Не мога да се обясня. Хайде, вдигай. Така енергията и храната горе-долу по-равно се движат. Дали ще успея до края на деня да постигна целта си? Не до края на деня, преди матча. Стига толкова. Ела тук да блъскаш. Много добре, качихме до 4. Силата на удара е невероятна в момента. Трябва ни скорост и точност. Блъскай, блъскай, приятелю. 6 да вида тука, браво. 6, супер. Явно при цяло такова и половина енергия ще
стига до края на работа. Добре, ела тука да побускаме тая круша, да качим до 6. Do it, fella, do it! Do it! Дуя го, бе, дуя го! Хайде, блъскай, браво! 6, 6, 6! А, така! Края на деня идва и най-вероятно ще ми върне стацовете много назад. Пак, свърших и храна, и енергия. Лошо. Нямам пари. Нямам пари. Мога да си взема една пица, която да хапна, колкото и хладилника няма нищо. Това е много лошо. Много лошо бих казал. Ела тука. Хъпни една пица и легни да спиш. Може после при Рой да отида. Там да си доям. Края на деня, добре. Имаме записване днеска. Записваме се със сигурност, тъй като ни трябва спешно парички. Закъсах го. Сериозно го закъсах с парите. Гладен си, виждам. Ела тук. Хайде почивай с Рой. Пукната стотинка нямам. Направо положението е много зле. Хапвай. Повече хапвай, по-малко пий бира. Моля ти се. Хайде. Нямаме никакво време. И при Мики вече не дават храна. Да, да, виждам. Но в момента не ставам за тренировки. Въпросът е... Тука... Колко сме с доставката на пица? Би трябвало да стигне. Давай, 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 още малко, още малко. Та, успях, успях, успях. Добре, свърши деня. Нека да хапнем. Какво може да хапнем? Нищо не може да хапнем. Може да си вземем една пържола. Да, да, знам. Кога ще ходя да събирам тези дълговите? Една пържола и една пица. Така, отиваме да ги хапнем. И ще ходим да поработим още малко. Супер сме, супер сме. Хайде да поработим още малко. Да видим дали ще ни стигне времето. Да изкараме 100 кинта. Не, няма да стигне времето, много бързо се уморя. Лошото е, че деня ще свърши. Утре ли е матч? Утре е матча. И това ще ми свали още от стацовете. Отново същата процедура. Стига си ми говорил глупости. Хайде, нямам време. И за тренировки няма да ми остане. Което е лошо. Така ще направим. Добре, отиваме вкъщи. Хапваме. Пица, спим. Хапваме пържола, тренираме. Пица. Спим. Да видим колко ще изразходваме от храната. Няма да качваме енергията до край. Добре. Свърши деня. Още малко енергия. Още малко енергия. Отиваме да хапнем. Стига толкова. Хапваме една пържолка. Имаме 20 кинта, пъти може да хапнем. Не, нищо няма да хапваме. Отиваме да тренираме. Отиваме да тренираме до края на деня. Пак сме без пари. Нон-стоп съм разорен. Нон-стоп. Това много ме дразни. Но какво да направя си? Какво да направя? Блъскай, блъскай. Хайде, приятелю, нямаме много време. Блъскай. Още малко и сме на половината на деня. Още малко. Така, добре, добре, добре се движим тук. Половината ден. Тук стацовете са добре. Ела да блъскаме тази круша. Закрепихме го на 4 това, което е много важно. Ще блъскаме до без 10. Така, 6. Добре. 6, това е много добре. Нека да поблъскаме тази круша малко. Докато стане време да почнем матч.
пускай, искам на 6 да го качиш преди да е почнал матча. А, така, добре. Браво на момчето, браво. И сега пак ще отидем на 5. Нека видим с кой ще си бием. Dragon Ray. Добре, защо? Моите пъркове къде ги пише? О! Пътя на костенурката. Добре. Не знае, че това може да стане. Ето, тези пъркове могат да се сменят. Това е хубаво. А къде изписват другите ни? Ето, тези ме вълнуват. А защо нямам такова поленце? Това е странно. Пъркс някъде трябва да имам. Нямам ги. Така, този удар. Този удар. Твърд блок и мечка при гръдка. Давай. Дум. Оп, пази се. Пази се, приятелю. А, така, налагай. Енергията ми пада със страшна скорост. Пази се, ти казах. Той като удря и, не, и той се контузва. Това е много хубаво. Направо му щупих носа. Направо му щупих носа. А, така, а, така. Още малко. Още малко. Не спирай, приятелю. Не спирай. А, така. Още веднъж. Още веднъж я свърша. Давай. А, така. Още един 7 и е готов. Ето, мили приятели. Аз съм много доволен. Направо го сринах. Направо го сринах. Парички, супер. Поемаме тука, имаме записване. Това ще го видим след малко. Нека отидем до бара. И да напляскаме онзи там. Тук да видим какво ще ни дадат. А. Добре. Нищо не ми даде. А, мога ли да влезна тука някъде? Какво има? Не се знае. Какво има тука? А, стар хамбургер. Добре. Хм. Имаме енергия, имаме храна. И какво може да направим? Да поработим. Газ. Газ до дупка. Да изкараме още 50 кимта. Добре. Нещо друго ще изкарваме ли? Не мисля, че ще стигнем до 100. Добре, свършени деня. Така, нека да си купим манджа. Имаме ли нещо в хладилника? Що блъскаш така тая машина, бе, приятели? Красота. И отново сме безпукната стотинка. Отиваме вкъщи. Тук, мили приятели, ще приключим с този епизод. И ако ви харесва поредицата, моля, отбележете долу с вдигнато палче. Поканете нови абонати, повече игри ще има. Благодаря за гледането и до нови срещи!